Окей, багнаме се тотално. Ако сте хора, вие сте следващия клип на Clash of Clans. С мен. Така че, не обичам много говоря за ръчното мисъл. И царъж. Айде заради днес, моля ти се. Моля ти се. Окей, атакнали сме. Приели сме в някакъв клан. Или аз съм влязъл. Окей, приели сме. Това е ако приемат ме в кланове. Окей, изи. Колко скелетончета да видим. Някой си калат. Путли си с два билдера и аз. Не, яко ми е даже. Чакаме да се направи яко. Някъде. Ще имаме земетръс. Знаете, ще не се прави. Как се бъдем елексир? Не знам какво да пусна, просто лад. Правя там нещо, което ти исках. Само да апгрейдам още, нали, тези още бараки, или не знам, окей. Или просто да пуснем елексир колекторчета. Ние ги направим на макс. Да, не знам колко ми е макс. Окей, мога и още. Мога и още. Значи, фосфак. 2 дена, 2 дена, окей. Ес идиот, не съм си направил такива. Трябва да чакам пак ли, бе? Окей, аз имам спелка. План, не знам дали... Не влезам много. Апрент. Чакам да видим селото да не е ръчно. Басо, че е ръчното. Ръчното е, да. Това е едно от любимия ми дефенс. Да, ако си ми... Да, окей, то е. Да. Така че ми... Какво да кажа, какво кажа ми... Какво казвам, че съм ръж. Чакай малко, е. Я бе, в кой клас съм, е? Аз хубаво съм приели, ама... Тук сме пълни ръшари, да ви кажем. Тук няма ни един добър, бе. Окей, само нобове ли са... Иво на душата ми. Ти кой си? Партни нобовете. Махаме се просто. Си видя стара клан, ако не е тайна. Ще викна пак приятелите ми. Ще вече имам за метръщи и... Те много се кефт на това.
той изперкал. Стои сам в клана с слабен профил. Който изобщо не влизам почти. Може да се нужда да си направим нов клан. Нека ви мой приятел. Знам, че той е по-надолу. Ето. Още еш. Така ми изглежда. Седно аз не съм ай. Това да е тема. Окей, а къде другия му синя профил? Окей, той не е средно. Фената. Окей, кога се направи тук? Може би да си каже, че дай малко паразите. Но не бих го казал. Да, вижте тук какъв е ръжове. Вижте колко куписката е. Окей, защо е CSGO? Защо този ръшняк? Куре. Сериозно ли? Чак сега. Това би... Просто не го кажа. Защо? Защо не ми дава? Сетих се. Защото съм в този некаден клан. Абе, не излязох ли, бе? Май не са от този негоден клан, бе. Следващия при мой приятел спа. Едно мой приятел. Няма се моля, ще кажа, моля. Нищо не ками. Махна. Не съм мраза да предвам мините или еликсир колекторите. Просто ужас. Нищо не може да си купувам. Може да си харча парите за нещо, ма.
Пак нещо яко да е. Добре, фалове имам. Взем кой си наред всичките. Ще бъде супер. Ще изарча много фалове. Нека да видим един глич, който ми казаха. Нека да го... Мале, как съм казал? Нали, вземе го. О май... Сериозно? Правили са бъга. Хубаво, ама. И ми казах, например, най-близката ми ще правим с това. За Клашърс, какво майтап? Взели сте някакъв мод, за пром го и не става. И какво става на нищо? Просто не знам какво да кари. Това ми се иска, но не съм нужни тази хал. Май да. Трябва да правя апдейт. Да ми се маша с това. Няма пише. Това ще да клип и чао.